Колко по-спокойно би било управлението на бизнеса ти, ако знаеш цената на енергията си за 2 години напред? С план Стандартен Плюс от Токи получаваш фиксирана цена на електроенергията за целия 24-месечен период на договора. 2 години без изненади в енергийните разходи. Най-дългият срок сред стандартните планове за доставка, които Токи предлага. В крайната стойност на фактурата ти влизат цената за електроенергия и административна такса от Токи, плюс приложимите мрежови услуги, държавни такси и данъци. Започваш лесно, без депозит и с пълен достъп до приложението на Токи, където следиш потреблението и разходите на бизнеса си на едно място. А ако ESG е дългосрочна политика на бизнеса ти, план Стандартен Плюс Зелен превръща устойчивостта в реално доказуем избор. 24 месеца с 100% чиста енергия, гаранции за произход и сертификат за спестени емисии. Позиция, която можеш уверено да комуникираш пред клиенти, партньори и инвеститори. Не си сигурен кой план е най-подходящ за твоя бизнес? Свържи се с нас и ще ти помогнем да вземеш информирано решение.